А, Даяна пак се обърка. Всички дами, които гледат това видео, ще ме разберат. Ние упорито търсим бял бос. Тъй, тъй вече съм се подула, поне я на биричка да изпия. Качих се до стаята, че мама и тати са донесли домашни ягоди, череши и малинки. Колко романтично! Аз чакам. Ей, само мърморят за моето снимане. Ей, тати е поръчал един хляб, направо припече. Тока спря. Спим в хубав хотел, но иначе си купихме лютенца, чушка бюрек, бабек и снежанка от магазина за вечер. Ай, сърми има, естествено. Сърми. Сега скажа, го изясни сърми, нали? Все още няма ток, ама пък може да си поиграем на една табличка. О, куш пан, къде е? Митко, когато го биеш на табла. Вижте какво купих от книжарницата и имам изненада за вас. Това е как се подреждаме за снимка. Значи искам да документирам за влога нас. Не вали дъжд тук. Ни хич да не си събрахме една чаша вода. Вече сме в Несебър. И тъкво снимам как ви зовем в стария град и само се чува някакво провикване. И Митковка, на нас ли викаха? Викам, не видях, но това беше гласа на тати и той ми звъни след малко. Викам, видях ви, тъйде, чух ги. На морето трябваше да дойде и сестра ми с близначките, но за съжаление моя Даш, нейния мъж, си изчупи крака, така че тя се прибра към София, за да могат да се погрижат за него. Ние решихме с мама и тати първо да се разходим малко из стария град в Несебър, да хапнем, да пинем по нещичко, насладихме се на гледките, аз съм била и друг път в Несебър. Но то няма как просто да ти омръзне с всички тези красоти зад всеки ъгъл. След което се отправихме за едно бързо кафенце в Бургас, преди да продължим към Созопол, където бяхме отседнали. Това тук е училище, което се намира в стария град и супер много ми хареса. На 18 юли 1956 година старият град на Несебър, разположен на малък скалист полуостров и свързан с сушата само чрез тесен провлак, дълъг около 400 метра, е обявен за архитектурно-исторически резерват с национално значение. През 1983 година пък ЮНЕСКО го включва в списъка на паметниците на световното културно наследство. Направихме една бърза кафе спирка през Бургас, за да се видя с вече. Беше голямо чудене за това къде да отседнем по Черноморието. Голямо ровене в различни сайтове, докато накрая съвсем случайно просто в Google намерих Олив Вилас. We'll be right back.
Както виждате, в първия ден там не съм снимала особено много. Вечерта завършихме в ресторанта им. Готвят уникално вкусно. Абсолютно всичко ще видите в останалите дни. Изпихме по едно коктейлче и легнахме да се наспим за следващия ден. Добро утро! Ние хапнахме, сега си взехме хавиите и отиваме да проверим как е плажът. И как е моренцето? Не сме ли назад? А, Даяна пак се обърка. На къде сме? А, тук може да слязам. Мама и тати вече са долу. О, много е жегичка. Любов, какво ще правим после от Дубай? Много яко, защото те още строят някакви неща. Бе, супер готино ми правят. Първа разходка по пясъка. Ето това тук е ресторанчето. Ние сме седнали ето тук на шезлонгите. И там ни е комплекса. За съжаление съм само до тук в морето. Всички дами, които гледат това видео, ще ме разберат, но поне като стигнем до Дубай, ще съм в състояние да влизам във водата. Аз не мога да го фокусирам. Там е Любов. Къде? А, да, видях го. Рак. Много яко! Не е яко. Сега ще ни щипне, Любов. Много е хубав плажа, много е чистичък, просто наистина страхотно е, тихо, спокойно. Много съм доволна и от комплекса, наистина много добре изглежда, супер е обслужването в самия комплекс. Мама стои там и си гледа вече книжката. Ето я мамчо с книжката. Ето, разхождаме се малко там, ние някъде хотел и решихме да се разходим насам. Тук си има шезлонги, че дари ако искате да сте на плажа. Това е плаж Каваците. Тук заведенията сега ги подреждат. Ние упорито търсим бял бос. Установихме, че са прекратили производството му и там явно бос го преименуват на някакъв друг сладолед. Но някои хора държат да ядат бял бос. И сега търсим. Няма да е море без табла, нали? Тъй вече съм се подула, поне я на биричка да изпия. Потопи се и зарад мен! Много хубаво се изкарваме. До сега първо тати и Митко играха табла, после аз и тати. Хапнахме си по една пилешка супичка и те изпоръчах по една пилешка супа. Аз не бях много гладна и поръчах един бургер, си го разбих с мама и с Митко. Общо заето хапнах половинка, но много хубавичко, много приятно наистина. Ето тук правят още люлки и някакви такива неща, дострояват. Абе, много яко ще стане според мене, още по-яко. Решихме да изпробваме и басейна. Чувства с басейна, аз пак краката ми ще го пробват, ама... Но с моя. Е там. Ето после на това място ще се проведе следващия турнир по табло между мен и Митко. Качих се до стаята, че мама и тати са донесли домашни ягоди, череши и малинки. Така че сега ги измих и отивам обратно на басейна да занеса снакс за мен и Митко. И ще сляза през стаята на мама и на тати да им оставя, че те отиваха да се къпят, тъй като след малко ще излизаме.
Това беше първото ми посещение в Созопол. Честно казвам, супер много се радвам, че отидохме преди да е почнал баш сезона и да е някаква абсолютна лудница. Красиво, китно, малко готино местенце. Колко романтично! До един от паркингите намерих тези разкопки, обаче никъде няма табела и не пише какво са точно. И с леко тревяски, което е много тъжничко. Разхождайки се из уличките, попаднахме и на ето това местенце за палачинки. Бяха уникално вкусен, наистина с вкус като от детството. Препоръчвам ви го горещо. А точно до него беше и ето това местенце за сладолед. Оказва се, че е първият им ден. Домашни сладоледи с истински плодове направени. Просто страхотно вкусни неща имаше. Ай си ме чушката. Още няколко дена и тази. Ти га си се оплаквал, бе. Аз чакам. Ей, само мърморят за моето снимане. Ей. Първата вечер седнахме в механа Воденицата, където беше много красиво, уютно и вкусно. А по препоръка беше на мама и на тати, тъй като те са идвали тук и преди. На следващата вечер обаче открихме още по-хубаво и още по-вкусно място и нямам търпение да ви разкажа. Една пилешка супичка тук. И тази е поръчал един хляб, направо препечен. Какво си е хляб за твоята супа ли? За тебе. Човек не може да мисли добре, да обича добре, да спи добре, ако не е вечерял добре. Още с тази мисъл вътре в менюто, механа Созопол ме спечелиха със сигурност. А оттам, като се почнаха вкусотия след вкусотия след вкусотия, с мама, тати и с Митко бяхме толкова впечатлени от кухнята, от обслужването, чувството за хумор, хубавата музика, цялостното настроение. Просто механа Созопол трябва да ви е в списъка за посещение всеки път, когато сте наблизо. Добро впечатление прави, че са помислили и за майки с деца, имаше място за повиване, абе всичко беше изпипано. Стана време да си ходим от морето и аз отивам да си топна краченцата като за последно във водата, докато другите си допият кафенцето. Дървах си сега панталона и ще го клепам. Нищо. Ще ми го прости Митко. Като в заключение мога да кажа, че страшно много ни хареса обслужването, персонала. Една идея по-бавничок стават нещата в ресторанта на хотела, но е нормално, едва началото на сезон, най-повечето персонал все още се обучава. Аз съм била от другата страна, знам какво е, така че на нас това не ни беше проблем, просто ви го казвам. Ако и вие идвате към началото на сезона, на повечето места ще срещнете леко забавени. Бъдете търпеливи с хората, които работят. Поне всичките бяха супер мили и учтиви. Пред мен просто каквото иде, когато хората са мили, са учтиви и са разбрани, няма как ти да не им влезеш в положението. Така че да, много ни хареса всичко. Беше чисто, постоянно хората тук, постоянно някой нещо чистеше, оправяше. Абе, супер е.
И мисля, че няма нужда, нали, да казвам, че нито едно от моите ревюта, за което иде от местата, на които са били, не е спонсорирано и не е платено. Това си е просто моето мнение, нашето изживяване на нашето семейство. Всички останахме супер доволни. Пристигнахме в Пловдив. Нещо, времето се разваля, но няма значение. Ние отиваме да се разходим. Утре ще бъдем в следобед, ще бъдем в клуба на Ани, Boho Nutrition. И нямам търпение да отидем и да я видим, да я видим местенцето. Много сладко изглежда в Инстаграм. Хотела, в който сме отседнали, между другото, е ето там горе по тези стълбички, Визуализа. Се казва, препоръчваме го Ели Петър Лийска и много и благодаря, защото наистина изглежда страхотно. Стаята ни е с много хубава тераса, с готина гледка, бе. Всеки детайл е изпипан. Снимах из улиците на Пловдив и най-вече витрините по магазините специално за майката на Митко, защото знам, че тя като човек, който обича модата, ще го оцени. Отиваме набързо да кажем здрасти на Ани, иначе утре ще сме тук в клуба. Уф. Добър ден! Здравейте! Да! Е, Ани не беше в клуба, но пък ние си взехме по една розонада и продължихме с разходката из Пловдив. А сега ще ви покажа хотела, в който сме отседнали. Както сте видите, всичко е изпипано наистина до най-малкия детайл. Изключително красиво, елегантно, изчистено като дизайн, високотехнологично, добре подбрана козметика, която ви се предлага в банята. Самата баня виждате колко добре също е направена. Освен това имате страхотен кът за кафе, който със сигурност беше бонус в моят случай. Добро впечатление прави и комплимента с десерта, който ви се предлага за добре дошли, а не просто шоколадчета на възглавничката, например. Имате и съобщение за добре дошли, нещо, което се вижда по световните вериги. Е, терасата, знаете, аз имам слабо място към терасите, а тази беше с особено красива гледка. Ние се върнахме в хотела и тъкмо говорихме с майката и таткото на Митко и изведнъж всичко угасна, тока спря. В хотел сме, който не е ефтина нощувката, но сега сме в задушевна ситуация, без ток и още по-големия парадокс искам да ви покажа. Спим в хубав хотел, но иначе си купихме лютенца, чушка бюрек, бабек и снежанка от магазина за вечер. Ай, сърми има, естествено. Сърми. Това, тая ситуация малко ми напомня на видеото. О,
на видеото от Люксембург, ако сте го гледали. Знаете, че предната вечер бяхме в Париж в ресторант с Мишлен звезда, а на следващата вечер в Люксембург в хотела ядохме крем-брюше от Буркан, от бензиностанцията. Просто в живота трябва да има баланс. Имаме си концерт. Време да хапнем комплимента от хотела. Well, seriously, what is that? Ами нещо сладичко. Това какво е? Шоколад ли? Много е вкусен. Сега скажа го изисти целия, нали? Айде, давам те. Не бе, хапай. Яш го. Не чаках кара покана. Хапна ми се, още няма ток, ама пък може да си поиграем на една табличка. Ако ще правим къде? Митко, когато го биеш на табла. Кой ти е виновен, Любов? Ай, добре, тига са, чакай да документираме, че е дошъл тока. И ти все още падаш на табла. Вижте какво купих от книжарницата. И имам изненада за вас. Тази книга я преведоха сега на български. Аз съм чела на английски, съм ви я препоръчвала 1000 пъти. Това е The Courage to be Disliked, смелостта да не те харесват. Уникална книга. И реших да направя един малко по-различен giveaway. Ще го правя в Instagram, но и тук в влога да знаете. Giveaway ще е следния. Оставам тази книга при Ани в Bohem Nutrition. Всеки от вас, който отиде до 5 юли в Bohem Nutrition и споръча каквото и да е, каквато и да е напитка, какъвто и да е десерт, каквото и да е, за да подкрепи Ани, ще влезе в томбулата и ще участва за спечелването на тази супер готина книга. Това не един и два пъти съм казвала, че е книгата, която страшно много неща промени в живота ми. Прочетох още, мисля, че през 2019 година, ако не се лъжа, и наистина толкова те кара да се замислиш за толкова много неща от живота. И една от топ 5 книгите, които препоръчвам на всеки да прочете. Мале, има малинада с менда, домашна лимонада се води. Това наистина е, гле, колко много плод има вътре. Не е само газирана вода. А това фрапе изглежда уникално добре направено. И естествено ще хапнем и сладолед. Все пак сме в сладоледа джинница, нямаше как. И аз ще изпия едно капучино. Пихме по едно бързо кафенце и сега отиваме вече при Ани, където ще се срещнем с Боянка. Супер голям късмет е, че успявам да се засека с толкова много хора сега, като съм си в България. Защото в Германия не може да ти. Тя ме предизвикала, между другото, от предизвикателствата за ти решаваш моята перфектна близна. Нейното предизвикателство беше да отидем на гостите и че... Е, не ще ходим до Франкфурт. Да. Абе, до края на годината може и да измислим някой ходен до Германия, не се знае. Да, отиваме да се видим с тях. Пак да ядем, да пием, то въобще е тук. Мисля, че моите влогове трябва да са някакви кулинарни или нещо е такова, защото само храна има. Надявам се, вече сте си научили урока и пускате да гледате моите влогове само след като сте се нахранили или докато ядете. Мама и тати така правят. Само ме разваля кадрите ми, постоянно. Чакай, е този го продупчили като. Това говори ми. Добре, този път, като отворим, Ани трябва да е вътре. Ани е вътре. Боянка кусва сега протеиновите байц.
Мама мия! Нали? Много са яки, много. Това е най-уникалното нещо, което човек може да си поръча. Идват 4 в порция, така че може да споделите, но може и да не споделите. Аз бих си ги хапнала самичка. Боянка, кое ти е любимото пиене? Аз съм взела любимото на сестра ми, Lemon Twist. Ани, да. Ти кога ще излезеш от зад бара? От след малко. Я ми кажи, кое ти е на тебе любимото за хапване и пиване тук? О, за хапване и бисквитите със сигурност. Кои те, а шоколадовете ли? Да. Yeah. Това е най-любимото. Ти изглеждат много хубавичко. Защото всичко е много хубаво, нали? Да, ами много харесвам. Много харесвам за налогите. Те ли? Да, това ми може да бъде на топа. И след това Healthy Vibes. Много якичко. И очеквате българска роза. Всеки, който ме познава, българска роза. Аз между другото не съм го косвала. Най, ето, виж тя пие българска роза. Харесва ли ти? Да, но не. Да. Да. Това ми е любимото нещо. Чакай, искаш това? Да, бе. Очаквам реакция аз. Хубаво е, нали? Значи, като дойдете, поръчвате един бананов хляб и един цял за вкъщи, моля. Това е как се подреждаме за снимка. Удобно ли ти, Ани? Значи искам да документирам за влога. Нас ни вали дъжд тук. Ни хич да не си събрахме една чаша вода. Добро утро, хора! Последна сутрин ни е в Мале, в Торонто, ще кажа. Пловдив! И днес тръгваме на тайна дестинация. Нямам търпение, но всичко това ще видите в следващото влог. Сега си допивам кафенцето. Трябва да свърша малко работа, защото искам да си подготвя някои неща. Чакам Митко да се донаспи, ще ходим на закуска. Ще ви покажа, вчера не съм снимала, беше трудно много въобще. Тея последните няколко дни нещо не снимам много. Просто се чувствам уморена от това постоянно да мисля къде какво да снимам. Да, вчера не съм снимала много, въпреки че Митко снима и ще направи Reels. Тук е момента да кажа, че вече наистина имаме собствен канал на мен и Митко, но както споменах и преди, каналът ще е на английски. Ако някой се интересува от пътуванията ни, можете да последвате този канал, ще оставя линкто в описанието. И да, просто на моменти наистина е мога да повторя още един път. Оф, чакайте да си спия кафето, ще ви разкажа всичко, окей? Okay? Разликата в събирането на багаж моята и да ми така всичко е подредено като пъзълче. Всичко си има място. И при мен си има място, ама по-разхвърляно. Хайде да отидем да хапнем, че оттам да не сме яли. Манджо. Аз съм той, да не искам манджо. Да пък, Даяна се ми иска манджа. That's my motto. The Manja Monster. Oh, чакай.
О, само ми се подиграваш, Любов. Yes. Сега какво ще ядем? Смути бола ли? Аз си имам млякото. Ти си яш. Много си деш. Закуската определено си заслужаваше. С фиксирана цена е, като в нея може да избирате между кафе или чай, фреш или вода, след което ви носят кошничка с най-различни круасанчета, хлебчета, чиния с различни месца и кашкавали, масълце, което беше уникално вкусно, както имате да си изберете един основен артикул за закуска. Разбра ли сега на къде трябва караш? Значи няма да се отбиваш. Всъщност ние ще се убием, а в принцип не трябва да се убиваме, просто трябва да се върнем на същия път, от който сме се отбили. Но да може би това е главния път си или това е главния път. Не знам, като стигнем до там ще разберем. Значи може би е на там, просто не ясно. Те казват на дясно да не се отбием през града. Да. Това ще е през града. Не знам. Даваш напреяво? Направо. Направо ли да? Да. Дай да дам напрел. Да я на обяснението. Направо е.